ДПС. Вижте, по-настоящем броя на народните представители на ДПС не е достатъчно сами да инициираме вот на недоверие, която и да е тема. Оттам нататък за нас вота на недоверие и внасянето му е плод на разговори и политически консултации между всички партии, които определят себе си като опозиция. До този момент никой не е потърсил за такива консултации, разговори не са водени, така че научаваме през вас, че ще се внася или евентуално се обмисля такъв вот. Ние от ДПС предпочитаме да седнем и да разговаряме с всички и тогава ще формираме наша позиция, а няма да формираме такава през медиите или по кулоарите в парламента. Тоест бихте се включили в консултации за вот? Бихме разговаряли за евентуален вот, но до този момент никой не ни е потърсил. А принципна позиция имате ли? Що казае? Принципна позиция е, че правителство нищо не е свършило. Да, имаме такава. Правителство наистина нищо не е свършило. А може ли по една друга главна тема да ви питам относно международния скандал, в който беше замесено името на Калин Митрев? Това е позицията на ДПС? Ами, ние знаем толкова колкото и вие, четем от медиите за изнесеното в Guardian, четем от българските медии. Днеска разбрахме, че главният прокурор на републиката е наредил незабавна проверка по казуса. В публикациите се твърдят, че господин Митрев е получавал хонорари. Аз мисля, че и Министерството на финансите по линия на НАП могат да проверят дали тези договори са декларирани за тях, дали са внесени данъци. Както разбира се, това може да направи и прокуратурата. Нека да изчакаме проверката и на прокуратурата, и на финансовото министерство и тогава да коментираме какви са фактите. Мисля, че е пребързано по публикации да коментираме каквото и да било преди държавните ни органи да свършат работата.